Значи съвсем сериозно започваме службата. Сигналът казва, че е слаб, но вярваме, че ще имаме. Колкото е толкова. Защото то там има конференция, може да ползвате интернета евентуално. Но има много важни слова, които да говоря. Значи ние сме започнали от... Вече два пъти мисля, че говорим за кръвта на Исуса, нали? Два пъти говорим за кръвта на Исуса, но понеже имаме сестра, която... Три пъти ли? Три пъти говорихме за... Но сестрата е по-добре на английски. Ще можеш ли пак да превеждаш? То може и аз да си превеждам, нали? За Марчето, нали? Да, да. Ами да, по-добре, защото... Ако искаш да дойдеш... Не разбира от всеки път. Мен ми е само това, че малко по-силно да говориш, че много слабо се чуваш. Така ли? Да. Сериозно. Ти се чуваш слабо. Ама не само, че се чуваш слабо, но ти стоиш и далече. Аз затова ти казвам да си... Защото това е микрофона. Разбираш ли? Това е микрофона. Окей. I'm going to start when you come. So, this is the fourth time that we are talking about the blood of Jesus. About the weapon of the blood of Jesus. Това е, значи, четвъртият път, който говорим за кръвта на Исуса, като оръжие. We know that we have an enemy. Ние знаем, че имаме враг. Which is a spirit. Който е дух. It is not a man. Той не е човек. Our enemies are not people. Нашите врагове не са хора. Our enemies are spirits. Нашите врагове са духове. That's why we have to learn how to fight spiritual battle. Ето защо ние трябва да се учим как да воюваме, духовна война да водим. Not natural battle. Не натурална, не такава физическа. Естествена. And now we are speaking about the blood of Jesus. И сега ще говорим за кръвта на Исус. But before we start to speak about the blood, I want to read you some scriptures. Но преди да започнем, искам да прочита някои стихове. Number one, I will read from Hebrews chapter, no, in English. I will read from Hebrews chapter 3, verse 1. Първо ще прочита от послание към евреите, 3 глава, 1 стих. Okay. In English the verse is better than in Bulgarian. На английски звучи по-добре отколкото на български. But we are going to use both of the translations. Но ние ще използваме и двата превода. In English it is Wherefore, holy brethren, partakers of the heavenly calling, consider the apostle and high priest of our confession, Jesus Christ. Затова, братя святи, участници в небесното звание, разберете пратеника и първосвещеника на нашето вероисповедание Исус Христос. Това е синодалния превод. Той звучи малко по-особено. Но пратеника, тук както е казано, думата е първосвещеникът. Първосвещеникът, апостолът и първосвещеникът на нашата изповед. Така е правилният превод. И казва не просто, казва размислете. Размислете. Окей. Okay. I'm talking in Bulgarian. Okay. It says consider the apostle and the high priest of our confession. Размислете за апостола и за първосвещеника на нашата изповед. So Jesus Christ is the apostle. Така, Исус Христос е апостол, пратеник. Апостолът, пратеник. And Jesus Christ is the high priest. И той е първосвещеника. There is only one high priest. Има само един първосвещеник. And he is eternal high priest. И той е вечен първосвещеник. And he is the great high priest. И той е великият първосвещеник. But he is the high priest of our confession. Но той е първосвещеника и на нашата изповед.
This means that he is in the presence of God the Father. He is in the presence of God the Father. Той е в присъствието на Бог Отец. And he is interceding for us. И той е ходатай, той постоянно ходатайства за нас. He is interceding for us according to our confession. И той ходатайства за нас според нашата изповед. That's why if we do not confess him, ето защо ако ние не го изповядваме, nothing happens in the spiritual world. Нищо не може да се случи в духовния свят. Jesus said, whosoever confesses me before men, Исус каза, всеки който ме изповяда пред човеците, I will confess him before the Father and his angels. Аз ще го изповядам пред отца ми и пред ангелите. Whosoever reject me, който ме отхвърля before men, пред хората, I will reject of him before my Father in heaven. Аз ще се отрека от него пред моя отец. It is so important what we say about him. Но много е важно какво всъщност казваме за него. You know that there is a natural world. Ние знаем много добре, че има естествен свят. We see this world with our eyes. Ние виждаме този свят с очите си. We touch it. Ние го докосваме. We hear. Ние чуваме. We live in this world. Ние живеем в този свят. With our bodies. С нашите тела. But at the same time we are spirits. Но в същото време ние сме и дух. And our spirit lives in the spiritual world. И нашия дух живее в духовния свят. And in the spiritual world, и в духовния свят, we can enter by faith. Ние може да влезем чрез вяра. We can enter by the word of God. Ние влизаме чрез Словото на Бога. And I want to show you another verse again. In Hebrews. Още един стих в Евреи искам да ви покажа. 11:28. Through faith Moses kept the Passover, the sprinkling of the blood, lest he that destroyed the firstborn should touch them. С вяра изпълни Пасхата и поръсването с кръвта, за да не се допре до тях този, който погубваше първородните. Става въпрос Моисей, нали поръси? Now, during the time when the people of Israel were slaves in Egypt, по времето, когато еврейският народ беше в робство в Египет, and God sent Moses to deliver the people from the bondage. И Господ изпрати Моисей, за да освободи хората от робството. God did 10 miracles. Бог направи 10 чудеса. Mighty miracles. Мощни чудеса. To deliver his people from Egypt. Да освободи своя народ от Египет. And the last one was called Passover. И последното се нарича Пасха. Passover was a lamb. Пасхата беше едно агне. That was sacrificed. Което беше принесено в жертва. And every head of a family. И всеки глава на семейство had to take the blood of the lamb. Трябваше да вземе кръвта на агнето. And to apply it on the doorposts. И да я постави на праговете, на страничните прагове и отгоре, нали, на вратата. On the three doorposts. На три. It speaks about spirit, soul and body. Това говори за дух, душа и тяло. Because during this night, защото през тази нощ, the spirit of destruction and death, духа на смърт и разрушение, was about to pass through every house in Egypt, щеше да мине през всяка къща в Египет, and would kill every firstborn child, и щеше да убие всяко първородно дете. It was a judgment. Това беше съд.
of God от Бога. Against Egypt. Срещу Египет. Because they didn't want to leave the Israel to go out of slavery. Защото те не искаха да пуснат, нали, еврейския народ да излезе от робството. But when the angel of death was passing by a house, но когато ангела на смъртта минаваше през къщите, where there was blood, там където имаше кръв, he didn't go to kill anybody. Той не можеше да убие никой. And this Passover lamb is a symbol of Jesus Christ, who is the Lamb of God. И това пасхално агне беше образ на Исус Христос, който е Божието агне. So, as before, както преди, so now, така и сега. The blood of Jesus protects us from death and destruction. Кръвта на Исус ни протектира от смърт и от разрушение. And the blood of Jesus makes us free. И кръвта на Исус ни прави свободни. Free of death. Свободни от смърт. Free of sin. Свободни от грях. Free of the devil. И свободни от дявола. Okay. So now we see here that the Bible says about Moses that true faith. И ние виждаме тук, че Библията ни казва относно Моисей, който чрез вяра, true faith, чрез вяра, everything that God does, he does through faith. Всичко, което се случва, де факто се случва поради вяра. Всичко, което Бог върши. Everything that we do in the natural world is without faith. Всичко, което вършиме в естествения свят, го вършиме без вяра. But what we do in the spiritual world, we do it through faith. Но когато каквото правим в духовния свят, ние го вършим чрез вяра. And that's why there are two ways to walk. Така че ето защо има два начина на движение, на ходене. На ходене. We can walk according to what our eyes see. Ние можем да се движим от това какво нашите очи виждат. Or we can walk by what the word of God says. Но ние можем да ходим по това какво Словото Божие казва. To walk in the spirit. Да ходим в духа. And Moses by faith. И Моисей чрез вяра. Faith in the word of God. Вяра в Словото Божие. He kept the Passover. Той взе пасхата. And there are two parts. Има две части. Number one, the killing of the lamb. Първата част е убиването на агнето. Sacrificing the lamb. Пожертването на агнето. And the second part is applying the blood on the doorposts. И следващата част, това е приложението на кръвта върху праговете на къщата. Now the first part. Първата част. 2000 years ago. 2000 години преди. Преди 2000 години. Yeah. God did. Бог направи. By sacrificing his only begotten son Jesus Christ. Чрез пожертването на своя единороден син Исус Христос. We were not born at that time. Ние не бяхме родени по това. We don't know what happened. Ние не знаем какво точно. We didn't ask God to help us or to save us. Ние тогава не сме се молили на Бога да ни спаси или да ни помогне. We were not looking for God. Това време не сме търсили Бога. But he was thinking about us. Но той е мислил за нас дори преди да се родим. To save us. Да ни спаси. So he sent his only son. Така че той изпрати единствения си син. To die. Да умре. In our place. На нашето място. And through his blood. И чрез неговата кръв. We are delivered. Ние сме свободни. From the judgment. От съда.
From the death and destruction. От смъртта и разрушението. From the slavery. От робството. From sin. От греха. We are delivered through his blood. Ние сме свободни чрез неговата кръв. So the blood of Jesus was shed 2000 years ago. Така че кръвта на Исус беше пролята 2000 преди 2000 години. But no. Most of the people go to hell today. Но повечето хора отиват в ада. Why is it happening? Защо това се случва? Most of the people are not saved. Повечето хора не са спасени. The work of Jesus Christ is the most perfect work on this earth. Делото на Исус Христос е най-съвършеното дело, което е направено някога на тази земя. He said it is finished. Той каза, свърши се. He finished completely his work. На кръста той каза, това беше напълно завършено. Свърши се. The reason is because there is a God's part and there is a human part. Значи има Божия част и човешка част. God gave his son. Бог даде своя син. He gave his blood. Той даде неговата кръв. The blood speaks about life and death. Значи кръвта говори относно живота и смъртта. Because without blood there is no life. Защото без кръв няма живот. The life is in the blood. Живота е в кръвта. Okay, Leviticus 17:11. Левит 17:11. The life of the body is in the blood. Живота на тялото е в кръвта. So Jesus gave his life. Исус даде своя живот. For our life. За нашия живот. Life for life. Живот за живот. Because before that the devil was in charge. Защото преди това всъщност ние принадлежахме на дявола в дяволската територия. You know that Adam sinned. Вие знаете, че Адам съгреши. And the devil took the authority. И дявола взе властта. That was given to Adam. Която беше дадена на Адам. So through the devil death was reigning. Така че чрез дявола смъртта започна да царува. But through Jesus Christ life is reigning. Но чрез Исуса Христа живота дойде. So he bought us. Така че той ни купи. Not with silver, gold or dollars. Не с злато, сребро или долари. He bought us with his precious blood. Той ни купи чрез със своята скъпоценна кръв. Which is perfect blood. Която е перфектна кръв. Съвършена. Съвършена. Holy blood. Свята кръв. There is no other blood like his. Няма друга кръв като тази. You know, the human blood can carry curses. Може би знаете, кръвта на човека може да съдържа в себе си проклятие. And the curses go through generations. И проклятията се предават по наследство. But the blood of Jesus is holy. There is nothing like that. Но кръвта на Исус е свята. Няма друга такава кръв. So it was not only necessary for Jesus to shed his blood. Така че беше необходимо на Исус. Не само. Беше необходимо не само Исус да пролее кръвта си. But also is necessary for us to take his blood and apply it in our lives. Но също ние трябва да вземем тази кръв и да я приложим. But we do not have the blood of Jesus in material vessels. Но ние нямаме кръвта на Исус в материален, в съдове, нали? And to paint our doorposts. И да можем да намажем нашите прагове. What we do today, we do it by faith. Това, което правим днес, ние го правим чрез вяра. Not physically. Не физически. And we do it by faith and by our mouth. И ние го правим чрез вяра и чрез нашата уста. You remember Revelation 12:11? И вие помните Откровение 12:11?
That we overcome the devil, че ние побеждаваме дявола, by the blood of the lamb, чрез кръвта на агнето, which is the cross, което всъщност е Исус на кръста, 2000 years ago, преди 2000 години, and number two, by the word of our testimony, и номер две, чрез свидетелството, словото на нашето свидетелство, which is today, което е днес. So he did it 2000 years ago. Така че той направи своето дело преди 2000 години. But in order for us to overcome the enemy. Но за да може да победим дявола, врага, today, днес, we need to speak it. Ние се нуждаем да го изговориме. To say it. Да го кажем. To confess it. Да го изповядаме. This is the only way we can overcome. Това е единственият път, по който ние можем да победим. And it happens by faith. И това се случва чрез вяра. So here, така, че again, тук, again, it says, by faith, с вяра, Moses kept the Passover, this is the killing of the lamb, the sacrificing of the lamb. Значи с вяра Моисей изпълни Пасхата. And, и, so it is not the Passover, but it says and number two, the sprinkling of the blood. Значи виждаме тези две части тук. Първото е с вяра изпълни Пасхата и след това е поръсването с кръвта. This is what we have to do. Ето това е което ние трябва да правим, да поръсваме кръвта. Through our confession. Чрез нашата изповед. You remember Jesus is the high priest of our confession. Вие си спомняте, Исус Христос е първосвещеника на нашата изповед. It is so important. Romans chapter 10 verse 9 and 10. Римляни 10 9 10 says that, казва, if we believe in our hearts, че ако ние повярваме в нашите сърца, that Jesus Christ was raised from the dead, че Исус Христос е възкръснал от смъртта. Now faith is number one. Значи вярата е номер едно. And number two, if we confessed him as our Lord. И номер две, ако ние го изповядваме като наш спасител. Господ. Господ. We will be saved. Ние ще бъдем спасени. You see salvation how it comes. Вие виждате спасението как идва. And everything in the spiritual world comes like that. И всичко в духовния свят идва по този начин. Two most important things. Две много важни неща. Number one is faith in the heart. Първото е вярата в сърцето. Number two, words of faith in the mouth. И второто е словото на вяра в устата ни. Faith in the heart, word in the mouth. Faith in the heart, word in the mouth. This is all. Вяра в сърцето и слово в устата. This is the way we overcome. Това е начинът, по който ние побеждаваме. And it is not easy. И не е лесно. Because many times we speak not faith. Защото повечето време ние не говорим с вяра. Many times we speak doubt. Ние говорим съмнение. We speak fears. Ние говорим страхове. Disappointments. Разочарования. And that's why this is not victory. И ето защо това не е победа. The victory is faith in the heart, word of God in the mouth. Победата е вярата в сърцето и словото в устата. Yeah. The word of God in the mouth. Словото на Бога в устата. Because human word doesn't give victory. Да, защото човешкото слово не дава победа. And we have to learn how to confess the word of God. И ние трябва да се учим как да изповядваме Божието слово. We may not feel very well. Може да не се чувстваме добре. We may have problems. Може да имаме проблеми. But let's start believing and confessing what the Bible says. Но нека да започнем да вярваме и да изповядваме това, което Библията казва. There is a conflict. Има конфликт. Between the natural and the spiritual. Между естественото и духовното. For example, the Bible says one thing. Например, Библията ни казва едно. But our eyes see another thing. Но очите ни виждат друго.
And now what we are going to believe? И какво да вярваме? There is this is the conflict. Това е конфликта. If we believe what we see, ако ние вярваме това, което виждаме, okay, that's all. Okay, това е всичко. But if we start to believe what we do not see, but God says, но ако започнем да вярваме това, не което виждаме, а това, което Бог казва, and we start to speak what God says, not what we see. И започнем да казваме това, което Бог казва, не което виждаме, then God is going to be involved in our lives. Тогава Бог ще бъде въвлечен в нашия живот. Through His Spirit. Чрез Неговия дух. Through His Word. Чрез Неговото слово. And through His angels. И чрез Неговите ангели. And then the supernatural works of God start. И тогава вече започва свръхестествената намеса на Бога. Miracles start to happen. Чудесата започват да се случват. Blessing begins to come. Благословенията започват да идват. Yeah, it's not easy. Не е лесно. There is a war. Има война. And everything in this world cries. И всичко в този свят крещи. And the word of God is very silent. А пък словото на Бога е тихо. But the word of God created everything. Но словото на Бога сътвори всичко. And through the word of God everything exists. И чрез Божието слово всичко съществува. So we have to learn how to establish the word of God as a foundation for our lives. Така че ние трябва да се учим да поставяме Божието слово като основа на нашия живот. And one of the good things that we can do is to write down confessions from the word of God and to start confessing these things. И едно хубаво нещо, което можем да направим, е да започнем да си записваме обещанията. Обещанията на Бога и да започнем да ги изповядваме. We have to remember that we have a covenant with God. Ние трябва да си спомним, че ние имаме завет с Бога. And this covenant has two parts. И този завет има две части, две страни. God from one side, we are from on the other side. Бог е от едната страна, ние сме от другата страна. He signed this contract. Той подписва своя договор. Or this testament. Или неговия завет. Завещание. Завещание, да. He signs it with the blood of his son Jesus Christ. Той го подписа с кръвта на Исус Христос. But we sign the testament or the covenant. Но ние подписваме договора. With the water baptism. С водното кръщение. Number one, with the water baptism we say I am yours. Номер едно, чрез водното кръщение ние казваме аз съм твой. And through the confession of our mouths. И чрез изповед на нашите уста. Public confession. Публична изповед. We have to confess that from today I belong to God through Jesus Christ. Ние трябва да изповядаме от днес аз принадлежа на Исус Христос. Then this contract is sealed. Така, и след това този договор е запечатан. Да. And from this day on, God says, all the promises in the Bible are yours. И от този момент нататък Господ каза, всичките обещания в Библията са твои. If you are faithful to me. Ако ти си ми верен. If you do not break the covenant. Ако ти не разрушаваш завета. If you do not be unfaithful to the covenant, ако ти не си неверен, на завета, then all these promises are yours. Тогава всичките тези обещания са твои. As the Bible says in 1 Corinthians, in 2 Corinthians. Както Библията казва във 2 Коринтияни, 2 Corinthians 1 verse 20. Първа глава, 20 стих.
For all the promises of God, all the promises of God in the Bible, there are thousands of promises. Значи то има хиляди откровения. Обещания. All the promises of God in Him, in Jesus. In Jesus, not outside Jesus. In Jesus. В Исус, не извън Исус. All the promises of God are yes, and in Him they are amen. Unto the glory of God by us. Понеже колкото са Божиите обещания, всичките в Него са да, затова и чрез Него е амин, за слава на Бога чрез нас. Така. It is a little, you know, the Bible, when the Bible speaks, sometimes it's a little bit complicated, but we have to make it simple. Now, what he says here is that there are many promises, and all of these promises, through Jesus Christ, through His blood, all the promises in the Bible. Значи, ние виждаме тук, че има много обещания, но всичките тези обещания чрез Исус Христос, through His blood, чрез Неговата кръв, all the promises are yes. Всичките обещания са да. So we have to learn how to say yes. И ние трябва да се учим да казваме да. A simple lesson. Let us say together yes. Нека кажем всички заедно да. Yes. Да. Sometimes it is difficult to say yes. Понякога е трудно да кажеш да. But it's so simple to overcome. Yes. Но е толкова лесно да. So it is yes for the promises of God. Така че ние виждаме, че е да на Божиите обещания, за Божиите обещания. And amen. И амин. Amen. Amen has two meanings. Има две значения. From Greek. Number one, гръцки, it means truth. Първо означава истина. When Jesus said, verily, verily I say unto you. Когато казва Исус, истина, истина ви казвам. He says, amen, amen I say unto you. Той всъщност казва, амин, амин аз ви казвам. So amen means truth. Така че амин означава истина. And amen means also to be. И също означава и да бъде. Mm-hmm. To be. Да бъде. You know, not to be or not to be. To be. Не, нали, да бъде или да не бъде, а да бъде. This is what amen means. So, yes and amen. Така че да и амин. Through Jesus Christ. Чрез Исус Христос. So we have all these promises. Така че ние имаме всичките тези обещания. But how do we possess the promises? Но как ние да ги превземем тези обещания? Да ги завладеем, да. Превземем? Интересно. Превземе, направо ги превземе. Okay. How do we possess the promises? Как ние да ги завладеем тези обещания? In Numbers 13:2, числа 13:2, God says to the people of Israel, Бог казва на хората на Израел, на евреите, I gave you the land. Аз ви давам земята. I gave you the land. Аз ви давам земята. Аз ви дадох. Аз ви дадох, да. Gave you the land. It is yours. Тя е ваша. Yeah. Everybody is happy. We have the land. Now, всички са щастливи. Send 12 spies и, to look the land. Изпрати 12 такива шпиони. Съгледвачи, да? Нищо, да. И така става. Да се гледат земята, я. To see the land. And now, they go there. И те отидаха. 40 days. 40 дена. They come back. И се върнаха. 10 of them say. 10 от тях казаха. Леле. The land is beautiful. Земята е хубава. Look how many fruits and вижте everything. Какви плодове. Very всичко, rich. Всичко е много богато. But there are two problems. Обаче има два проблема. Number one. Първо. Great cities
with great walls, големи градове с високи стени, големи, great strongholds, големи такива крепости, and inside, и вътре, there are giants, има великани. We are like grasshoppers before them. Ние бяхме като скакалци пред тях. So, it is dangerous. Така че е много опасно. We cannot overcome. Ние не можем да победим. But two of them, но само два от тях, Joshua and Caleb, Joshua и Халев, they said, no, we can overcome them. Не, ние можем да ги победим. God gave us the land. Бог ни даде тази земя. Let's go. Нека да отиваме. It is ours. Това е наша, тя е наша. But the people didn't believe. Но хората не вярваха. They began to cry. Те започнаха да плачат. Ай, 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 ай. So, what is happening? Така че какво се случи? And then the question is, God, what did you give us? И така въпросът е, Господи, какво си ни дал? You said the land is ours. Ти казваш, земята е наша. And we expect that the land is empty. И ние очакваме, че земята е празна. Just we are going in and everything is all right. Ние само да отидем и всичко. But there are giants. Но има великани. And strongholds. И крепости. And we have to fight. И ние трябва да воюваме. And God says that's right. И Бог каза точно така. I gave you the promises. Аз ви давам обещанията. I give you the word of God. Аз съм ви дал словото си. Everything is yours. Всичко е ваше. But now you have to go there. Но сега вие трябва да отидете. You have to fight by faith. Вие трябва да воювате с вяра, чрез вяра. You have to take the weapons of God. Вие трябва да вземете оръжията на Бога. And you have to overcome the enemies. И вие трябва да победите враговете. And the victory is yours. И победата е ваша. I gave you the victory. Аз ви давам победа. But you have to go to fight. Вие трябва да ходите да бъдете. I will be with you. Аз ще бъда с вас. I will fight with you. Аз ще воювам с вас. And the victory is yours. И ваша е победата. And today is the same. И днес е същото. We have the victory. Ние имаме победата. Jesus gave it to us. Исус ни я даде. And that's why the Bible says, I want to show you in Hebrews. There are two very interesting verses. Евреите има два много интересни стиха, искам да ви покажа. Number one, let me see, it was in Hebrews 6:12, I believe. Yeah. В 6:12. It says that you be not slothful, this means lazy. Да, така е написано. But followers, be not lazy, but followers of them who through faith and patience inherit the promises. Да не бъдете лениви, а да подражавате на онези, които чрез вяра и търпение наследяват обещанията. You see, we have not to be lazy Christians. Не трябва да сме мързеливи християни. Lazy Christian means, oh, Jesus did everything. Такива мързеливи християни означава Бог, Исус направи всичко. Is it truth? Истина ли е всъщност? Yes. Да, истина е. But now we have to enter into this truth. Но ние сега трябва да влезем в тази истина. The Bible says that the lazy man the food is before him and he doesn't take the spoon to eat. Yeah. Значи Библията ни казва в Притчи, че ленивия го мързи от паницата на лъжицата да си сложи в устата. God will not put the food in our mouths. Бог няма да ни сложи храната в устата. He gives us the food. Той ни е дал храната, но ние трябва да се храним сами. That's why Jesus said, whosoever is thirsty, let him come and drink. И ето защо Исус казва, нека всеки, който е жаден, дойде да пие. This means that not God will come to us, we will go to him. Това означава, че не Бог ще идва при нас, а ние трябва да отидем при Него да пием. And not he will put the water in our mouth, и не Той ще ни слага we have to drink the water. Водата в устата, но ние трябва да пием. There is a part that we have to do. Има част, която ние трябва да направим. And it is called action of faith. И това се нарича действие на вяра. And Apostle James said that faith without action is dead.
И апостол Яков ни казва, че вяра без дела е мъртва. That's why there is dead faith. Ето защо има мъртва вяра. That's why there are no results in some places. Ето защо на някои места няма резултати. And the people say, why God, why do you allow it? И хората казват, Господи, защо го допусна? Why do you allow all this to happen? Защо го допусна всичко това да се случи? And God is asking, why do you allow this пита, to happen? Защо ти го допусна да се случи? I gave you the promises. Аз ти дадах обещанията. I gave you the power. Аз ти дадах силата. I gave you the authority. Аз ти дадах властта. I gave you the victory. Аз ти дадах победата. What are you waiting for? Какво чакаш? And we say, God, we are waiting for you to do everything. Но ние казваме, Господи, ние чакаме ти да направиш всичко. And God says, why did I give you power of attorney? Защо аз ви дадах пълномощно? Пълномощно. If I'm going to do everything. Ако аз всичко трябва да направя. And Jesus said to his disciples. Исус каза на своите ученици. As my father sent me. Както мой отец изпрати мен. Now I send you. Аз така сега вас ви изпращам. Go into all the world. Отивайте по целия свят. Preach the gospel to every creature. Проповядвайте на всеки. Heal the sick. Изцелявайте болните. Cast out demons. Изгонвайте демоните. So he commands us to do the work. Така че той ни заповяда да вършим работата. And he said, behold, I will be with you forever. И той ни казва, и аз ще бъда с вас even завинаги. To the end of the world. Дори до края на света. That's why the Bible says here, do not be lazy. Ето защо Библията ни казва тук да не бъдеме мързеливи. But followers of this man. Но поддържатели на тези човеци. We see such men in the Bible. Ние виждаме такива хора в Библията. We have to be followers or imitators of this man. Ние трябва да сме последователи на такъв вид хора. И поддържатели, да. That true faith. Така че чрез вяра they inherited the promises. Те наследиха обещанията. It's very important to understand this. Това е много важно да го разберем. So many Christians do not understand this. Толкова много християни не могат да го разберат. Father, we pray for revelation in Jesus' name. Господи, ние се молим за откровение в името на Исус Христос. We do not inherit the promises of God automatically. Ние не можем да наследим обещанията автоматично. The promises of God are inherited by people. Обещанията на Бога са се наследяват от хора who through faith, които чрез вяра in action, в действие. True faith number one, чрез вяра номер едно, and through patience, и чрез търпение. Faith plus patience. Значи вяра плюс търпение. Inherit the promises. Наследява обещанията. So if we are to inherit the promises of God. Ако ние наследяваме обещанията на Бога. If we want to do it. Ако искаме това да се случи. We need faith. Ние се нуждаем от вяра. Not doubt. Не съмнение. And number two. И номер две. Patience in the faith. Търпение в вярата. Oh God, I am waiting 3 days. О, Боже, аз чакам 3 дни. How long shall I wait? Колко дълго да чакам? Now, the clock of God is different from our clock. Значи, часа на Бога е различно, времето на Бога е различно от нашето време. He doesn't move according to our calendar. Той не се движи според нашия календар. He has different calendar and different clock. Той има различен календар и различно време. Now час. Is 12:30. Сега 12:30. But according to God, it is 1 minute to 12. Но според Бога, например, е едно 12 без едно, без една минута. Okay, what I want to say is that usually we want things to happen faster than God is doing them. Значи нормално ние просто очакваме нещата да се случват много по-бързо, отколкото Бог искате да се случват. I was having a notepad. Как беше тетрадка? Ноутбук. Ноутбук. Аз имам тетрадка. Имах. А, имам си. Ага.
And I was writing my prayers to God there. А я си записвах там молитвите. And I was praying for some things. И аз се молих за някои неща. And I said, oh, God doesn't want to give me these things. И си казвах, о, Господ, I was so disappointed. Даде тези неща, и аз бях разочарован. I forgot about it. Аз някои от тях ги забравях. And a long, long time later, и след време, I found the, аз си намерих the notebook. Тетрадката. I opened, I saw the prayers. Аз отворих, видях молитвите. And I said, yeah, but God fulfilled the prayers. И се очудих, но Господ е изпълнил тези молитви. But it happened so much later. Но това се е случило толкова след време. That I forgot that I had prayed about this. Че аз просто съм забрал, че даже съм се молил. So God is faithful. Така че Бог е верен. Sometimes even when we do not believe, He does it. Дори понякога, когато ние не вярваме, Той го прави. But we have to believe. Но ние трябва да вярваме. We need to be sure. Ние трябва да сме сигурни. Okay, so through faith and patience we inherit. Така че чрез вяра и търпение наследяваме обещанията. So we have to take the word of God in our mouths. Така че ние трябва да вземем Словото на Бога в нашите уста. And start confessing it. И да почнем да изповядваме. I wanted to speak about breaking curses. Аз исках да говоря за разчупване на проклятията. And healing through the blood of Jesus. И изцеление чрез кръвта на Исус. But I couldn't go there. Но аз не успях да ида там. But we can just confess these things. Но ние пък можем да ги изповядваме тези неща. Now we can start by confessing the word of God. Така че ние можем да започнем с изповед на Словото. So practically to do what we are talking about today. Да направим това, което днеска говорим практически. Okay. If you have Bibles, you can open there. Ако имате Библии, може да отворите там, ако не, просто ще I will start with these verses and next time I probably, God willing, I'm going to talk about curse breaking by the blood and the healing, physical healing or Следващата проповед имаш преди. Yeah, yeah. Значи след това, следващата проповед той ще проповядва за разчупване на проклятие и изцеление. Понеже обикновено не става точно както си го мисля. Да. Usually doesn't happen as I think. Okay, we go to Galatians chapter 3 verse 13. Може да отидем в Галатяни 3:13, който иска може да си ги запише, нали, тези стихове. Това е послание към Галатяните, 3 глава, 13 стих. Това е за разчупване на проклятие. Окей. Okay. Now, it says, Christ has redeemed us from the curse of the law. Така, и тук е записано, Христос ни изкупи от проклятието на закона. Being made a curse for us. Като стана проклет за нас. For it is written, cursed is everyone that hangs on a tree. Защото е писано, проклет всеки, който виси на дърво. Okay. So now, what actually we can start doing? Какво всъщност може да започнем да правим? Last time when we were here, when we were preaching here in the Arabic church. Миналия път, когато ние говорихме тук, той проповядваше в арабската църква. It was in January. Януари тук се събира и арабската църква. Half a year ago. Преди половин година. There was a lady. Имаше една жена. And he began to receive deliverance. И тя започна да получава освобождение. And I told her to confess this verse. И аз си казах да изповяда този стих. And as she started to confess this verse, и когато тя започна да го изповядва, she was lost. Тя просто се изгуби. Падна тук на тези седалки, аз си спомням. On the chairs, yeah. So later she came back. И след известно време тя се завърна в съзнание. And she said that she was in heaven. И тя каза, че е била на небето. Very strange. Много странно. I am reading of
she is confessing a verse of about the redeeming from the curse. Интересното е, че тя изповядва стих, който е за изкупление от проклятието. От проклятието, да. And at the same time, и в същото време, God delivers her and brings her into heaven. Освободи я, занесе на небето. For a short time, she was so happy about it. Тя беше толкова щастлива. But what I want to tell you, но какво искам да ви кажа? She was just confessing one verse from the Bible. Тя просто изповяда един стих от Библията. It is not complicated. Това не е сложно. It doesn't matter if you feel something or not. Няма значение дали чувствате нещо или не. You just say it by faith. Просто да го казваме с вяра. And victory comes. И победата идва. Now, I can confess this verse for me. Аз мога да изповядам този стих за мен. Or for my family. Или за моето семейство. Because the blessings and the curses go by families. Защото проклятията и благословенията ходят семейно. If we receive the blessings of God, it influences our families. Ако ние получаваме благословение от Бога, това има влияние в цялото ни семейство. Even Apostle Paul said that a husband can be sanctified through the wife. Дори апостол Павел казва, че съпруга може да се освети чрез вярващата. Т.е. ако съпруга е невярващ, той може да се освети от вярващата съпруга. And the children also. И децата по същия начин. There is influence. Има влияние through bloodline. Чрез в блод такова кръвната връзка, линия. And curses also flow through bloodlines. И проклятията по същия начин върват. And now when we pray, usually we pray for ourselves and for our family, for така, the children. Да, когато се молим, нормално ние се молим за нас и за децата ни. And we can say now. И така, че може да кажем сега. Christ has redeemed us, let us say. Christ has нека redeemed да кажем, us. Христос ни изкупи. From the curse of the law. От проклятието на закона. Being made a curse for us. Като беше направен проклет за нас. For it is written. Защото е писано. Cursed is everyone that hangs on a tree. Проклет всеки, който виси на дърво. Ей, това е. Това е. Praise the Lord. This is. So this is the way the curse is broken. Това е пътя, по който е разчупено проклятието. Now the first time you say it, you are not convinced. Yeah. Значи в началото, първия път като го кажеш, може да не си много убедителен. Because you don't know the verse. Ти не знаеш стиха добре още. You don't understand what is this. Не можеш много добре да разбереш какво е. But if you start meditating. Но ако ти започнеш да размишляваш, if you start confessing it more and more, и ти почнеш да го изповядаш повече и повече, it becomes blood in you. То започва да става кръв в тебе или живот в тебе. Then you start to understand with your being. И тогава ти почваш да го разбираш с твоето същество. And it really breaks. И тогава вече наистина се разчупва. The powers of darkness. Силата на тъмнината. Now this verse. Така, този стих comes from Deuteronomy, идва от Второзаконие, chapter 21, от 21 глава, verse 22 and 23. 22 и 23 стихове. Значи, so Jesus fulfilled these verses in order to deliver us from the curse. Значи Исус изпълни тези стихове, за да може да ни освободи от проклятието. And if a man have committed a sin worthy of death, и ако човек бе е направил грях, Второзаконие. Да. If a man have committed a sin worthy of death, ако някой извършил грях заслужаващ смърт, and he be to be put
to death. И бъде убит. Thou hung him on a tree. И го окачиш на дърво. He shall not remain all night upon the tree. Тялото му да не остане цяла, през цялата нощ на дървото. През нощта. But thou shalt in any wise bury him that day. А непременно да го погребеш на същия ден. For he that is hanged is a cursed of God. Защото обесеният е Божие проклятие. Или провесение. Той са казали обесеният, ама си има вредит провесен дърво. Mm-hmm. Така. Is a cursed of God. That the land be not defiled. За да не оскверниш земята. Which the Lord thy God give thee for an inheritance. Която Господ твой Бог ти дава като наследство. So you see, така че вие виждате, he that is hanged on a tree is accursed of God. Който е повесен на дърво е всъщност проклет от Бога. От Бога. That's why Jesus was crucified on a wooden cross. Така че ето защо Исус беше разпънат на дървен кръст. That he might redeem us from the curse. За да може просто да ни изкупи от това проклятие. Because here it speaks about sin worthy of death. Защото тук се говори за някой, който е извършил грях. Грях достоен за смърт. Някой, който е извършил смъртен грех. And all of us we did sin worthy of death. И ние всички сме направили грехове, които заслужават смърт. Do we have service now? Okay, thank you. Thank you. Hello. Hello. Very nice to see you, brother. Yeah. Hope to see you soon and talk to you. Yeah. So. And so that's why Jesus did it. And we go to Galatians 3:14 and we confess the following. И нека да се върнем пак на Галатяни 3:13 и ще изповядаме 14, да. Да. Let us say. Нека да кажем. Now first Jesus redeemed us from the curse. Значи първото е Исус ни изкупи от проклятието. And verse 14 says that the blessing of Abraham. А пък 14 стих ни казва, така че благословението на Авраам might come on the nations, да дойде чрез Исус Христос на езичниците. Езичниците, народите. Да, Gentiles is nations. It is easier to say. It is Gentiles, да кажем, на езичниците. Nations. Всъщност това са народите. По-добре да кажем на. For God there is the Jews. Значи за Бога има евреи. And Gentiles. И народи. Israel and nations. Израел и нациите. So that's why it says Gentiles, it is the nations. That the blessing of Abraham might come on the nations through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith. За да приемем обещанията на духа чрез вяра. Okay. So now, let's say. Нека да кажем. Jesus died on the cross. Исус умря на кръста. That the blessings of Abraham, така че благословенията на Авраам, might come on us, да дойдат върху нас, through Jesus Christ. Чрез Исус Христос. Amen. Амин. I will stop here. Аз ще спра тук. Only I want to show you what are the blessings of Abraham. Аз исках да ви покажа какво е благословението на Авраам. With simple words, I love simple words. Аз обичам по простичък начин, нали, да ги. Genesis 24:1 says with a few simple words what is the blessing of Abraham. Битие 24-та глава 1. First, yeah. Says what is the blessing of Abraham. И тук се казва всъщност какво е благословението на Авраам. At least part of the blessing of Abraham. Или поне част от благословението на Авраам.
And Abraham was old. И когато Авраам беше стар, so Abraham was old. Така че виждаме, че Авраам беше стар. This means that blessing is to have to fulfill your life. Това означава, че благословението е да си изпълни живот. Okay. Abraham was old. Авраам беше стар. And well stricken in age. В напреднала възраст. Okay. And the Lord has blessed Abraham in all things. И Господ беше благословил Авраам във всичко. This is the blessing in all things. Във всичко. Long life. Дълъг живот. And blessing in all things. И благословение във всичко. And that's why the devil wants to bring curse on the people. Ето защо дявол иска да донесе проклятие на хората. With early death. От примерно преждевременна смърт. Sicknesses. Болести. Diseases. Болести. Yeah. Зарази. So that's why he is a destroyer. Ето защо той е разрушител. But Jesus is our life. Но Исус е нашия живот. And when we say that the blessing of Abraham may come upon us. И когато ние казваме благословенията на Авраам да дойдат върху нас, we are saying ние казваме long life, дълъг живот, and blessing in everything. И благословение във всичко. In this world. На този свят. And the future world. И в бъдещия свят. This is real blessing. Това е истинско благословение. Okay, реално. Thank you, Jesus. Hallelujah. Така че благодарим на Христос. Yeah, we will continue with the blood of Jesus. I believe that it will be a blessing for us. And now, dear friends, I hope that it is a blessing for you also in Facebook. God bless you and see you soon. Bye-bye.